За Богомила дойде дено. Дъг ден. Много дъг ден. Леве, Блаже! Добър ден, докторе. Добър ден. Я за резултатите да издирнеш. Да видиш. Ла! Шо е вакво? Катастрофа! Катастрофа! Леле, ужас! Ужас! Докторе, бе, ама до туа ли беше? Не резултатите, бре, не резултатите. Изгледа нема тонер, принтер. Оди речу там, уште да пример ти извадат, оди. Ме ванджелоса, бе, доктор. Оди. Ме ванджелоса, леле. Шо е, бе, 100 пати му викам да купат нов принтер, 100 пати му викам. Те! За Бога мила дойде дено. Дъг ден. Дойде дено. Бре. Де види сега, трябва да се поарне. Па добре, бе, шо е воа, бе? Шо, бре, докторе? Шо е воа? Ама шо е сега работа? Пали тонерът? И тонерът му реко да купат нов принтер. И тонерът мислям, ама и резултатите не течинат. Катастрофа. Катастрофа. Слушай ме сега. Слушай ме сега, нетко мине лекай. Слушай, нетко мине лекай. Кажи, Значи вака, ядење, никако гра, никако месо пражено, никако запршки, никако луто, никако благо, никако солено многу. Слушай уште, пиење, никако алкохол, никако газирано, никако вода од чешмата, изворска може, изворска. Шо друго никако? Се никако скоро. Се много катастрофа е ова, се ти е катастрофа, се. Шо е? Ще дойдам я друг път, къде нема да бидеш волко надръкан. Чекай. Шо, чекай, се ми забрани. Чекай. Дожо, да си ги стартори. Ау. Болница е воа, мрчо. Не бе, докторе. Забравяй да ти кажем. Мара. Моя, ми помешала апчинята са байлите. Вместо да ми даде апчиня за против пролив, она ми дала апчиня за смироение. И? Смирен съм. Баджи су изпосран, ама смирен съм. Много съм смирен. Се сеќа. Кога сме вичеки мешање на апчиње, еден совет. Немој да те дупне ѓавол да пробаш у исто време да пиеш Виагра и Диазепам. Оти? Оти многу ти се однадуе, а епси бир ти е. Доктор. Пробано ми е. Я мака си, ама... Како е па смирен си? За Богомила дойде дено. Има ли друг некој за това? Пристигна нова синета, со нея секаде шетам, со многу различни плодови, синета сокови. За секоја наша дружба, 100% свежа и вкусна, а сега уживај и ти со синета сокови. Освежете се и уживайте и вие со синета. Леле, мори майко, леле. Ало, полиция! Да, полиция. Бързо прачите 3/4 полицайци увачак и школото. Бързо! Отишла работа. Не се кейчи, сварно, не се кейчи жими майка, не се кейчи, а фърли мара моя от джамот. А брза помощ оправдава. Не, нема потреба от бърза помощ, ти ни на приземя живеем, да. Ама, 3/4 полицайци само пратите, да. По-бързо прачите от Ева, тропа, че ми влезе, кай да е, по-бързо! Сега прати ти бърза помощ. И поп викнете, не е лошо. Това е.